Има места, които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. Много благодарим, че ни покани в твоето уютно място, което е дом, кухня, снимачна площадка, място за гости. За приятели. Място за приятели. Добре дошли. Добре, да отидем в кухнята и да готвим. Айде. Това е ничия земя. В един велик филм животът беше описан като кутия с шоколадови бомбони. Никога не знаеш какъв ще ти се падне. Днес ще опитаме да разкажем живота като готварско меню за заети домакини. Готвим набързо, по интуиция и с щипка любов. Историята на Сандра Алексиева е като приказка от свежа салата, предястие, основно и десерт. Лъчезарното момиче, с което ще ви запознаем, вече от години споделя своите здравословни открития в сайт. Рецептите са наследник на списание. Списанието е наследство от майка й, както и най-малко от рецептите, които вече много по-бързо и успешно достигат до гладните естети. Коя всъщност е тя и как от гурмето стига до киното? На гости сме в най-удобната и телевизионна, според твърденията на Сандра, кухня. Но освен рецепти за деликатеси, ще научите и такива за щастие и за любов, и то без вредни подправки. Всъщност кухнята съм я мислила не толкова, не само от към функционалност за човека, който готви. Мислила съм я през призмата на оператора, през призмата на човек, който се грижи за осветлението, за да може екипа да се настани и всичко да е удобно. Мислила съм много за това как искам мивката да е зад мен, обаче искам нещата така да са подредени, че докато аз готвя да не се налага да идвам до тук, да се обърна, да върша хиляди действия. Не искам да подскачам в кадъра, искам да съм сравнително статична, за да може зрителя да вижда това, което аз правя тук, не да се разсейва с други неща. Те ми се да започнем от салатата, така да се каже. Или откъде започна всичко? Марула, ягодки? Ягодки, синьо сирене, крутони, пармезан. Ти беше едно дете, което бъркаше заедно с майка си тестото и правеше бели в кухнята ли? Рецептата е вдъхновена от майка ми. Това е нейната... Това е подобна на нейната любима салата. Тя така късаше едро и тя добави ягоди, салатата и синьо сирене и става божествена, божествена. Дресинга всъщност е магията на една салата. Вкусяването безкрайно важно. Лимон и зехтин, горчица малко, пасва много добре. И заради това, че има синьо сирене и ягоди, салатата не е просто една зелена салата с крутони и пармезан. Тя е нещо много повече от това. Много специална салата. Много специална салата с история. Интересът към кулинарията се появи съвсем рано. Даже бих казала още в детската градина. Когато един зрял човек не яде определен хранителен продукт, това обикновено е свързано с история в неговото детство, особено в неговата детска градина. По-повече от хора, които не ядат грис халва, не ядат грис халва не защото десерта не е уникален сам по себе си, не е супер вкусен, а защото някога някоя лелка в детската градина не е знаела как се прави грис халва и е съсипала поколение. Цяло поколение, мен включително също. Включително и млякото с ориз. Да, да, да. Това, че някой не яде нещо, не означава нищо за неговия характер. Говори единствено за миналото му, преживяванията му. Много хора не обичат агнешко и смятат, че то мирише кофти. Защото някога в детството си се са помирисвали онова старото, гадното месо. И после като им приготвиш нещо от наистина качествено и вкусно, казват, о, аз проядох агнешко, благодаря ти. Не, не ми благодаря, аз просто съм го направила така, както се прави. А ти имаш своите предишни кофти преживявания в кулинарен план. Но който е дошъл вкъщи и ми е казал, че не яде агнешко, не яде шаран, не яде, не знам си какво си, от тук си е тръгнал прояждайки и аз не съм използвала никакво насилие в целия този процес. Просто е приготвено добре. Да, просто е приготвено добре. Никога обаче не съм си представяла, че ще се занимавам с това нещо. Мислех, че това ще е хобито на живота ми. В един момент си дадох сметка, че е много хубаво да превърнеш хобито в дейност, с която да си изкарваш парите. Това е едно от прекрасните решения, които съм взела в живота си. И никога не си мечтала да бъдеш лекар, медицинска сестра, балерина, принцеса? Не, мечтала съм в един период от живота си да бъда актриса. Но
после се отказах, опитах, видях, че не, душата ми просто не е там. И се отказах от това нещо и се отказах от него с лекота. Отказа се след като кандидатства в НАТФИС? Не, или... още като ученичка отидох в киноцентъра, за да видя какво се случва там като процес на работа. И наблюдавайки, установих, че не мога да си представя себе си в тази роля. В ролята на актриса? Да. Но видях себе си в ролята на човек, който все пак работи в киноцентъра, но не в тази сфера, а в кулинарната. И към днешна дата много често ми се налага да бъда част от киноцентъра, работейки като фуд стилист. Това е човек, който се занимава с това да направи храната много добре изглеждаща на снимки. И е човек, който фалшифицира много хранителни продукти. За да изглеждат по апетитен начин, за да изглеждат като за камера. Точно така. В това има много игра и много умения се искат. Защото камерата не винаги представя нещата така, както ние ги виждаме с просто око. И понякога едно нещо, за да изглежда апетитно, се налага да използваш доста трикове. Ако искаш да покажеш красиво наливане в чаша на прясно мляко, много често не ползваш изобщо прясно мляко, ползваш латекс. Много често храната се маже с четка за грим. Лепило, бързо съхнещо лепило, тип капчица, аз използвам в почти промишлени количества за снимки. Всяко нещо се лепи, зад него винаги има клечка за зъби или някакъв друг трик, за да може храната да изглежда по най-добрия рекламен начин. Ето защо не ни се получава както в киното и в телевизията. Да, на домакините вкъщи. Не винаги се получава, да. Обикновено крайният резултат е вкусен, приятно изглеждаш, но ако тръгнеш да го снимаш, някакси не изглежда чак толкова вау. Докато сме на салатата, трябва да те попитам какво дете беше. Правеше ли бели дори в кухнята? О, да. Направих един пожар вкъщи. Пожар? Не беше нарочно. Просто исках да си стопля обяд. Тогава нямаше микровълнови. Или поне вкъщи нямаше. И исках да си стопля едни чушки. Обаче си спомням, че някой извънна на вратата да ми каже, че играят федербал зад блока. И аз просто излязох. И после една съседка... Чушките останаха във фурната, така ли? На котлона останаха. Майка ми правеше пълнени чушки в тенджера. И аз сложих тенджерата на котлона. И излязох да играя федербал и после една съседка се появи и каза, я, ела ти тука. И тя се погрижи да спаси положението. Не мога да кажа, че вкъщи е било фатално. В крайна сметка дори не се наложи да правим ремонт, но да кажем, че около месец мирише не изгоряло вкъщи. Но изгоряли чушки? Да. Да. Ма тръгнали са пламъци от печката, тенджерата е загоряла? Тенджерата беше загоряла и чушките, всичко в тенджерата беше чисто черно, както са онези снимки във Фейсбук, които всички сме виждали с манитапи и ако искате повече рецепти, пишете ми. Ето това бях постигнала като крайен резултат. И всъщност тогава майка ми и баща ми казаха, докато не станеш след тази случка, докато не станеш на 18, няма да влизаш в кухнята, няма да пипаш нож, няма да включваш котлони, нищо няма да правиш. И понеже аз бях от тези деца, на които като им забраниш нещо, те точно това искат. И затова днес съм този човек, който се занимава с кулинария активно. Готвиш ли по определен начин за определени хора, спрямо техния характер, настроение? Въобще имаш ли, когато имаш гости? Винаги се съобразявам с техния вкус. Абсолютно винаги. А какво обичат и какво не обичат или пък има... Да, винаги питам, като идват приятели, ако не ги познавам достатъчно добре, винаги ги питам, има ли нещо, което не ядете? И се почва. Патладжан, гъби, шкембе, хиляди неща. Нормално е. Всеки човек има поне един хранителен продукт, който не обича. Който не му е по вкуса. Аз, примерно, не обичам бамя. Ако стане много лигава, абсолютно ми е неприятна. Сестра ми е луда по точно тая най-лигавата бамя. Бляк. Пача не ям. Категорично това е отвратително. Нито в желирана, нито в нежелирана форма. Пача не ям. Шкембе много обичам. И правя хубаво шкембе. Шкембето не е пача обаче. Може да са много близки, обаче аз едното го обичам, другото не мога въобще да го... Даже ми е трудно, когато ми се налага да го снимам. То просто ме отвръщава. Добре, да отидем на предястието. Предястие. Смело количество масло. 2 скилитки чесън.
Ще правим брускети. Ще правим брускети. Откъде започна всичко? Всичко с кулинарният ти сайт, всичко с това да се посветиш на това да предаваш на хората опита си. Майка ми преди много години, тя винаги е обичала да готви, но тя беше много хаотична в творческия процес в кухнята. Почти нито една рецепта не знам от нея, защото тя самата не знаеше рецепта. Тя готвеше ей така, на богато и каквото стане. Никога нищо не си записваше и никога не можеше да повтори рецепта. На око, както се казва. Да, да, много творчески подхождаше в кухнята, не винаги нещата и се получаваха. Но пък ако и се получеше нещо, беше задължително шедьовър. И тя много искаше в един момент от живота си да си направи кулинарно списание. И аз тогава много я подкрепих в тази идея. И понеже тя работеше на друго място и не беше редно и правилно да тази фирма да бъде на нейно име, тя тогава ми я написа на мое. И 3 години по-късно, след като списанието вече беше на пазара, тя се разболя и почина. И аз наследих тази фирма без да го искам и без да го търся. И тогава можех да избирам между това да продължа този бизнес или да го закрия. Нямаше как да избера опцията да го закрия. Това беше нейната мечта и аз просто я продължих. Мечта с писание. Да, само с рецепти. Да, само че да поддържаш списание в онези години, когато списанието масово умират, защото хората използват интернет. Няма как да го поддържаш. И в един момент аз се установих, че няма смисъл това нещо като проект да стои в печатно издание. И го превърнахме заедно с сестра ми и нейния съпруг в най-четения сайт за рецепти у нас. Първият илюстриран такъв в България. Ние стартирахме с над 1001 илюстрирани рецепти. Много сериозен каталог. В момента рецептите може би са около 30 000. Откъде знаеш над 30 000 рецепти? Не ги знам, те ме знаят. Иска ми се да покажа съвсем простички рецепти, съвсем достъпни и лесни, така че никой зрител да не му се налага да си записва каквото и да е. Да може да от няколко кадъра да види идеята, да си открадне и да добави нещо от себе си. И сипвам чесъна към маслото, преди маслото да се е разтопило, защото чесъна не обича твърде висока рязка температурата или иначе. Пъстри чери домати, накъцвам ги на дребно и ще покажа нещо наистина много апетитно и приятно, с което може да си поканите приятели, да пиете вино или нещо друго, да си разкажете някоя готина история, да си споделите помежду си и да си хрускате брускетки. Добре, за теб какво е предястието? Знаеш, че много хора, особено когато излязат в заведение в ресторант, това е нещо, което обикновено се пропуска. Жалко е да пропускат предястието, защото понякога да седнеш в ресторант и да си поръчаш чаша вино само с предястие, много чаровно. Като тиш в ресторант, не трябва да пропускаш предястието, което си върви прекрасно с една чаша вино. Те тогава всички тайни хората точно тогава на предястието си ги разказват. Как така ли е? Ами да. Всички тайни се споделят на по чаша вино. За тебе в личен план какво е предястието? И въобще държиш ли на предястие във всичките си ситуации? Житейски. Нищо не ми е на всяка цена в този живот. Нищо не ми е на всяка цена. Затова не мога да кажа, че и предястието ми е на всяка цена. А важно ми е, то също е удоволствие. И каквото и да случвам в живота си, каквито и решения да взимам, ги взимам така, че да не изпускам нито едно удоволствие на живота. Нито една салата, нито едно предястие, нито едно основно, нито един десерт. Брускетите не са типично българско ястие. Не, изобщо. Изобщо. Аз няма да покажа нищо българско. Днес побългарила ли си нещо? Кое е точно типично твоето? Не съм го побългарила, посъндрила съм го. Посъндрила. Генерално живота е, ако го погледнем през призмата на храната, е едно кулинарно приключение, в което не просто се храниш, в което ти изпитваш удоволствие. Пътя на живота е да се научиш да си балансиран, да си в хармония със себе си и да се наслаждаваш на живота. Нищо друго няма толкова голяма стойност. Ние не се раждаме
за да бъдем послушни. Ние не се раждаме, за да удовлетворим очакванията на близките ни или на родителите ни или на който иде. Ние се раждаме, за да се научим да бъдем щастливи, независимо какво се случва. Научи ли се да бъдеш щастлива? Да. И каква е цената? Падала си, научила си се как да ставаш обаче след това? Точно това е идеята да паднеш. Само за да се научиш да ставаш. Иначе би носило само болка, ако не успееш да си вземеш урока, да се научиш да се изправяш, да се изступаш и да си продължиш по пътя, ще падаш много пъти. Много често хората се заблуждават, че те трябва да променят или искат да променят света. В България много често ние трябва да променим ситуацията. И как ще я променим? Ние не променяме себе си. Невъзможно. Илюзия е това. Винаги нещата тръгват първо от тебе. Не можеш да се сърдиш на съседите, че не си свърля боклука, когато ти не го правиш. Ако ти не си личният пример за себе си, не можеш да очакваш, че другите ще постъпват така, както постъпваш ти. Каквото даваш, това получаваш. Със щастието е по същия начин. Научаваш се да бъдеш щастлив сам по себе си и тогава ти се отварят хубавите врати. Тогава нещата са споделени, тогава нещата са хубави, тогава се нареждат. Добре, какво направихме междувременно? Междувременно овкусихме нарязаните домати с... Черни домати с малко черен пипер, зехтин и сол. Моцарела, прясна моцарела. Моцарелата и отгоре слагаме доматчето с зехтин. И черен пипер и сол. И това, че черни доматите са пъстри, също дава много и красота, и вкус, и още... Простичка, семпл рецепта, нищо претенциозно, нищо кой знае какво. Обаче ти става приятно. Да си хапнеш, да си сипеш чаша вино, да си разкажеш тайните. Ти как се научи? Порастването се случва единствено през болката. Колко пъти близките ми са ми говорили, давали са ми съвети, всичко, което са ми казвали в живота ми е било истина. Никога не съм го разбирала, докато не съм си чупила главата. Само с личен опит, само през болката, само през страданието, само през разочарованието. По никакъв друг начин не разбираш за какво става дума. По никакъв друг начин. И понякога да оставиш един човек, ма наистина да се стрине, ма наистина да се сипе всичко, е подарък. Огромен подарък. Защото след като си чупи главата, може и да стане човек от него. Така. Аз съм си чупила главата много пъти. Много пъти. Много съм страдала и много съм била разочарована. Аз никога нямаше да си дам сметка колко е красив живота и кои са важните неща в него, ако майка ми не беше починала, когато аз бях на 22. Тази загуба те накарала да осъзнаеш? Много неща. Защото тази загуба е непреодолима. Това е... Родител, както се жали, не се жали никой друг. Единственото по-тежко от това е да си надживееш детето. Второто по ужас е да си загубиш родител. И няма значение на колко години си, когато това ти се случи. Ти можеш си на 5, можеш си на 55, можеш си на 80. Болката е абсолютно една и съща. Човек никога не е готов за тази загуба. И ако ти си в първите си крачки на самостоятелния си живот, и единият ти родител си отиде, загубата е една буца в гърлото, която с години не минава, която никога не си отива. И ако тогава не разбереш кое е наистина важното в живота, ще имаш и още загуби. Слава Богу, такива загуби повече не съм имала. Да чукам на дърво. И всички последващи разочарования в живота ми са били, те винаги ми изглеждат дребни. Незначителни, някакси несъществени. И всеки път, когато имам трудност в живота си, винаги едно гласче се обажда в мен и си казвам: Боже, аз съм загубила майка ми, това ли ще набутне? Абсурд, абсурд. Какво мислиш за кулинарните предавания в България? Гледаш ли ги? Смяташ ли, че има професионалисти? И от към рецепти, и от към поведение. Не е много коректен сега този въпрос, защото ако ви кажа истината, после 15 човек ще ми се разсърдят. Добре, най-общо. Най-общо. Без да е поименно. Не гледам нито едно българско кулинарно предаване.
Защото си гледала и няма какво да научиш, защото се дразниш на конкретните тази. Защото много се дразня. Защото нивото не е такова, каквото заслужава да бъде. Защото аз не виждам, аз не се вдъхновявам, аз почвам да се ядосвам. Ядосвам се на поведение, ядосвам се на тая типичната в нашия бранш кулинарна превземка. Тя е толкова излишна. Аз разбирам, нали, че първата стресова професия е да си хирург. Втората е да си готвач в ресторант. Вярно е, така е. Уважение имам безкрайно към колегите ми, но това, че професията им е толкова, че са толкова добри, че професията им е толкова натоварваща, не означава, че трябва да се държат като задници и да са извинения, нали? Ама е точно така. Дразните отношението или липсата на професионализъм в подготвянето на храна или комплексно? Смяташ, че готвачите трябва да бъдат усмихнати, трябва да носят положителна енергия и емоция и с това в крайна сметка... Аз не мога да кажа, че липсва професионализъм. Аз не мога да не ръка човек, който има ресторант. Аз нямам ресторант. Как мога да кажа, че той не е професионалист? Моето мнение не би струвало и 2 стотинки. Не ги наричам непрофесионалисти. Някои от тях не стават за камера. Нямат тая химия с камерата, нямат тая харизма. Не стоят добре на камера, бе. А имат ли химия с храната? Имат химия с храната. Но това не е достатъчно, за да имаш предаване. Тук изпиваме глътка вино с брускетите, нали? Точно така. И отиваме на основното ястие. Отиваме на основното. Както се очаква, основното ястие е след кратка пауза. Но вече ухая на нещо вкусно, леко пикантно и много интересно. Останете с нас. На ничия земя продължаваме точно оттам, откъдето прекъснахме. Основното ястие и основното в живота. Време е за основното. Какво е то? Паста. Правим паста. Бидейки на основното ястие, което какво е? Семейството. Нищо не е по-основно от това. Семейството. Семейството, от което идваш, семейството, което те е възпитало, семейството, което сам създаваш. Какво по-важно може да е основното? Страшно готина прясна паста. Използвам суров бекон. Водата завира. Чак след като заври, тогава добавям пастата. Масло и бекон. И чесън. И чесън. Паста без чесън не е никаква паста. А ти за какво семейство мечтаеш? Един ден, когато децата ми влязат в моите обувки спрямо майка ми, т.е. когато децата ми са се родили, аз вече не съм на този свят, когато се сещат за мен, бих искала да се сещат, че майка им е била щастлива. Че е умела да се радва на живота. Понякога ми е много мъчно, че сещайки се за майка ми, тая мисъл не ми минава през главата. Когато ми е мъчно за нея, ми е мъчно, че не съм я виждала толкова щастлива, колкото ми се искало да я видя. Че не е успяла да се радва на живота толкова много, колкото ми се искало да се радва. Ето това искам да дам на децата ми. Искам като се обърнат и си спомнят за мен да си кажат: ей, майка ми беше мъдра жена и умееше да го живее този живот с лекота. Умееше да го живее този живот. Да го танцува. Е, това искам да знаят за мене. Е, това искам да им дам. Защото ако не успееш да покажеш на децата си, ако не можеш да им дадеш любов към живота, ако не можеш това да възпиташ в тях, да изпитват радост, значи нищо не си свършил като родител. Аз не упреквам майка ми, че не е била достатъчно щастлива, Боже. Много е била щастлива. Още минали са 12 години, откакто тя си отишла. Сега, ако си спомня смеха и чувам го много ясно в хода си. Смеха и онзи извънливия, готиния смях. Спомням си как танцуваше в хола, когато още нямаше мебели. Помня ли тези неща? Те са много красиви. Ето това искам, но искам да е повече. И ще добавя много специален, супер любим продукт. Това е паста от трюфели. Това придава такъв невероятен аромат. Толкова много обичам тая трюфелова паста. Жестока е. Вадим пастата и я слагаме в тиган. Вадим пастата и я добавяме, да. Просто е и така. Добавяме сметана. Черен пипер и сол. Сега има момента. Малко течност от варенето на пастата. И красота, и аромат. И трюфелската паста. Най-важната съставка.
Не, я добавям съвсем накрая. Тя няма нужда от никаква термична обработка, обаче тя дава един аромат, който е абсолютно незаменим. Абсолютно незаменим. Познавам хора, които в името на това да имат стабилно семейство, плащат цената на това да не бъдат щастливи, но да имат статуса. Ето, аз имам стабилно семейство, аз не искам това. Аз съм дете на разведени родители и не бих искала да бъда разведена. Много повече не искам да съм нещастна. Много е важно човек да бъде щастлив. Безкрайно е важно. Нищо по-важно няма от това. Това също е рецепта за 15 минути. Аз такива рецепти уважавам най-много. Обичам рецепти, които са бързи, не отнемат безкрайно много време, които са богати на вкус, но не са с хиляди неща вътре в себе си. Простичките неща често са най-вкусни, между другото. Аз много добре знам, че тези хора имат горе-долу 15 минути след работа, като се прибират вкъщи. Няма нужда да ги тормозя допълнително. Винаги ли човек се нахвърля върху основното ястие и трудно се справя с него? Имаш ли големи хапки? Мислила ли си, че си по-гладна, отколкото всъщност си била? Между 20-та и 25-та ми година, примерно, горе-долу в този етап от живота ми, исках всичко в живота ми да се случва много бързо. Много бързо да направя кариера, много бързо еди какво си. Много, всичко трябваше да е много бързо и да е по-много и да е много лакома бях тогава. Е, тогава най-много съм си чупила главата. Е, тогава най-много съм се разочаровала, защото колкото повече бърза човек, толкова по-бавно стига там, където се стреми. Не се получава с бързане, не се получава с лакомия. Добре, ако на предястието хората си разказват тайните, за какво говорят на основното, или тогава вече започва дебата около тайните? На основното по-скоро си казват полуката. Какво друго си работила или... А ти всъщност готвиш, усмихваш се и правиш чудеса, свързани с кулинарията. Не, аз съм по образование, съм PR специалист. И съм работила 5 години в рекламна агенция, дигитална рекламна агенция, много красиви 5 години. После реших, че ще си направя собствена рекламна агенция. Ето тогава беше едното трошене на глава, защото не можеш да правиш няколко неща едновременно и всичко да върви гладко. Аз имам две ръце и една глава. Не мога да съм 5 човека едновременно, не мога да съм навсякъде. Тогава пуснах рекламната агенция да си отиде от моя живот и реших, че се фокусирам само в едно нещо. И няма да се занимавам с абсолютно никакви други дейности, освен ако не ми носят радост и не са пряко конкретно свързани с храна. Просто тогава реших, че няма да се отделям от сърцето си под никаква форма. И ще правя само това нещо. И от тогава грешни решения в работата си не съм взимала. Винаги ли, когато имаш гости, има и салата, и предястие, и основно, и десерт? Не, не винаги... Смогваш? Не само, че не винаги смогвам, а слава Богу и често имам неочаквани гости. Някой просто се обажда и каза, имаш ли време сега, наблизо съм до вас, да мина да пием по едно вино. И тогава вкъщи няма нищо за ядене и това не е проблем. Вкъщи винаги има вино. Това е нещо, което се старая да не свършва. Така че дори да не съм сготвила или да не ми се готви и да не ми се тича до магазина в последния момент, ако има вино и лед, всичко е наред. А как си с подправките? Пъстра. Много пъстра. Съм в подправките. Вкъщи има много малки бурканчета, пълни с всякакви подправки. Тези бурканчета винаги са пълни, за да изглеждат добре, да изглеждат цветно, да изглеждат пъстро. Те са и част от декорацията на дома ми. И за да се напълнят, съм купила турби с подправки. Само за да изглеждат добре? Да, това не означава, че не ги ползвам обаче. Но никога не си надписвам бурканчетата с подправки. Не ми се налага. Не защото познавам с лекота всичките подправки, а защото когато добавиш една подправка, отваряш бурканчето, помирисваш аромата и взимаш решение. А в живота какви подправки слагаш? В моят живот подправките, които никога не липсват, са любов и търпение. Любов е това, което влагам във всичко, което правя, защото така съм отгледана и защото ако не влагаш това във всеки етап от живота си, във всяко нещо, във всяко свое действие, то само по себе си няма смисъл.
Няма да стане, няма да се получи. Няма да си заслужава. То дори да стане, няма да си заслужава. Ето, вечеря за 15 минути. И то гурме вечеря за 15 минути. Гурме вечеря за 15 минути. Да. Тук ли е мястото за десерт? След поумняването, след оценяването на всичко основно в живота ти? Десерт е завършка, не е задължителен. Ме е много трудно да говоря за десерта на живота, защото аз самата много обичам да приготвям десерти, обаче не ям сладко. Най-бързото, най-просто тирамисо, горещо кафе с захар и мъничко ром. Ако трябва да избирам между шоколадова торта и пържола, тортата няма никакъв шанс. Просто обичам соления вкус много повече от сладкия. Аз съм от хората, на които им се е случвало да се развали шоколад вкъщи. Ми забравила съм го. Стои там в някакъв шкаф, забравила съм го и го намирам 3 години по-късно. И той е развален. Не е възможно да не посягаш към по никакъв начин. Не. Всеки човек има дефекти, нека този е моя. А обичаш да правиш десерт? Да, много. Да правиш десерти е много различно от това да готвиш. В десерта има отношение към детайла в по-голяма степен. Потапям бишкотите за много-много кратко, за секунда буквално от едната и от другата страна. Подреждам ги и намазвам с крем, който се прави от една опаковка 500 грама маскарпоне и 4 до 5 супени лъжици подсладено кондензирано мляко. Това се разбива в миксера. Подсладеното кондензирано мляко не е като кондензираното мляко. То е доста по-гъсто, плътно и прилича на... Продава се в консерва и прилича на разтопен бял шоколад. То е много сладко и има навика, за съжаление, да ако усипеш по-голямо количество в маскарпонето, да го разводни и да се сипе продукта. Затова е много важно да се сипва лъжица по лъжица, докато се получи гъст крем. Сладкарството е съвсем друга бира в кулинарията. Там грамажа, точността, там има прецизност. Ако в едно основно ястие може да избереш да сложиш 500 или 800 грама картофи и в двата варианта е окей, то в един десерт не можеш да сложиш 500 или 800 грама захар. Защото резултата ще бъде съвсем различен. Десерта, точността е всичко. Прецизността е всичко. Визията е много, много по-важна. При десерта, ако един десерт не те грабне с визията си, значи нищо не си направя. Тирамисото, единственият недостатък на този десерт е същия като на бисквитената торта, че трябва да си изчака в хладилника да стегне. Боже, кой има това търпение, не знам. Аз на времето, като бях малка, мама правеше, ние им казвахме разплёканите торти на мама, защото те винаги бяха, бисквитените торти бяха разплёкани, защото никой не ги изчакваше да стегнат. Тя я прави, слага я в хладилника и след 5 минути някой я отвори в хладилника, извади я, тя гореща още. И се яде, почва се с лъжиците и така. Винаги ли ти се получава? Нищо не ми се получава винаги. Да успокои малко хората, които се опитват да готвят вкъщи, че не си съвършена. Не, изобщо не съм съвършена. Ма никаква съвършеност няма в мен и слава Богу, че няма. Аз как ще творя, как ще се развивам, ако съм съвършена? Ти представяш си всяка рецепта, тръгвам да я правя и тя се получава от първия път. Ужас. Ами ужас, аз ще се откажа от тая професия. Това нямаше да има интрига, трепет, нямаше да има предизвикателство. Това, което аз показвам като рецепта, няма нищо още с класическото тирамисо. В смисъл, прилича много, на вкус е невероятно, но италианец, ако ме види какво правя, направо ще ме набие. Но все пак ние с вас се разбрахме, че днес показваме рецепти по мой вкус. Рецептите на Сандра. Рецептите на Сандра. Хората не умеят да се радват на провалите си в кухнята и допускат, че това, че нещо не им се е получило 2-3 пъти, да ги накара да се откажат. Толкова е жалко това. Толкова е жалко. Аз пък се радвам и такива истории има в кухнята. Боже, то не беше пожара в детството. После... Спомням се един от първите клипове, които снимахме вкъщи с моя съдружник и оператор. Изпускала съм варена пуйка на пода. И нямахме време да намерим друга пуйка, тя се размрази и пък да я варя, пък какво. Бързала съм я с под мола и сме заснели клипа. Да, зрителя не е разбрала. Имам едно видео, ако не се лъжа, беше за домашна майонеза и аз се съсипах. Как я съсипах? За да направиш майонеза е много важно блендера, който използваш, да не го пуснеш на много високи обороти. Трябва да се случва малко по-бавно.
И ако изпуснеш скоростта, не се получава емулсията, която трябва. И аз естествено сбърках копчето и съсипах всичко. След това повторих, пак го направих и накрая оператора просто ми каза: може ти се ела само да застанеш тук пред камерата, аз ще го направя, после аз на монтажа ще си го наглася. Операторът ти взе функциите в готовите. Да, случва ми се да си разменим ролите. Ако ми се получаваха рецептите от първия път, отдавна да съм се отказала от това нещо. Всъщност днес ви показах какво бих приготвила. 4-степенно меню, ако нямам никакво време, чакам гости, искам да ги изненадам, искам да им е вкусно, искам да им е готино, искам да им е с аромат на вино някак, да подхожда на една винена вечеря. Дори в моменти, в които почивам, ако цял ден съм снимала и съм готвила, в края на деня им нужда да си почина, като си изготвя нещо за себе си. Продължаваш да готвиш? Да. Обичам да правя това. Толкова е хубаво. По колко часа не си излизала от кухнята? Оф. Тавана ми е 23 часа. 23 часа непрекъснато готвене? Mm-hmm. Как се чувстваш след това? Умряла. Умряла. И след това поне 3 дни имам нужда от пълна почивка. Даже нямаше 15 минути. Готово. Десертът е готов. Някога в твоята кариера завърши ли нещо свързано с готвене? Курс за готвачи, техникум готварски или въобще? Не, да. Никога не ми се случи това нещо. Искала съм го. Спомням си, че в един момент се появи, може би, първото, то не е точно кулинарно училище, по-скоро някаква школа за любители. И си спомням, че аз им бях написала имейл, че много искам да изкарам курс при тях. И те ми отговориха ха-ха-ха. Защо? Ами защото те са планирали да ме поканят да преподавам там. А аз в този момент им изпращам имейл, че искам да уча при тях. Аз не си позволявам да готвя каквото на мене ми щукне. Аз си го позволявам, когато имам участие някъде, когато ми се позволи да покажа нещо, което аз бих направила. Но всъщност в работата си аз не се съобразявам със себе си. Аз се съобразявам с вкуса на масата, на хората, на това, което те търсят, те искат, това, което те имат нужда да видят. А в сайта хората какво търсят предимно? Най-много търсят мусака. Това е най-търсената рецепта в Google. Най-търсената кулинарна дума изобщо. Мусака? Мусака. На второ място мисля, че бяха или е боб с наденица, или е пълнени чушки. Не съм сигурна кое е. На второ място? Да, на второ място. Пирешка супа, супа топчета. Много се търси, изключително много се търси. Това всъщност са и най-гледаните ни клипове. Те имат стотици хиляди гледания. Мусака? Пълнени чушки, боб с наденица, да, всъщност супа-топчета. Хората се интересуват от най-популярните рецепти у нас, които не са непременно български. По-скоро търсят тази характерна за нас нотка и кражба от турската кухня. Тази препратка, това по-българеното турско, защото муската не е наша. И пълните чушки, те не са наши изначално. Но това не означава, че ние не сме ги приели като такива, ние не сме си ги адаптирали спрямо нашия си вкус и не сме ги превърнали в абсолютната традиция. В България се яде толкова много мусака и пълни чушки, и сърми, и капама, и какво ли още не. Най-малко се четат рецептите, които са най-трудни, сложни, с най-скъпите продукти. Примерно рецептите с октопод не се четат чак толкова много, разбираемо. За какво обаче мечтае Сандра, след като вече е сбъднала мечтите си да продължи пътя на списанието, да снима в кухнята и рецептите да се четат вече 15 години? След малко. Ничия земя. В дома на Сандра. Има ли нещо, за което конкретно мечтаеш? Хиляди неща. Много мечти. Много мечти имам, да. Много мечти имам. Малки, големи и всякакви. Къща. Мечтаеш за къща? С 4 кухни. С 4 кухни? Угу. За всеки сезон. Не. Да. Къща с 4 кухни. Не с 4 спални, но с 4 кухни. Да, и аз се фокусирам върху кухните, защото
от опит знам, че ремонт на кухня се прави доста по-сложно, отколкото ремонт на спалня. И от тази гледна точка предупреждавам овреме, че говорим за мечта, която си е сложна. Не е шега работа. Сложна е, с 4 огромни кухни, които няма да са ти достатъчни, сигурно. Няма кухня, която на мен да ми е достатъчна. Когато монтираха кухнята, така съм се радвала, като влязох. И я видях напълно завършена, защото аз тази кухня съм я проектирала в главата си предварително и много съм я мислила как искам да изглежда, кое къде да стои и как да ми бъде максимално удобно. И си спомням как, когато се върнах вкъщи, всички мебели, понеже те са лак, не ми ги бяха оставили така, както ги виждате в момента, с едно синьо, много тънко фолио. И аз влязох и в първата секунда реших, че кухнята е синя, че някой объркал поръчката. И изпадам в абсолютна паника, докато не дръпнах фолиото. И не установих, че всичко всъщност е съвсем окей. И мисля, че това е един от най-щастливите моменти в живота ми. Да вляза в кухнята, да махна фолиото и да видя, че всичко е наред, че всичко е такова, каквото съм го искала, каквото съм си го мечтала да бъде. Като направих кухнята вкъщи, аз много исках голям остров. Така, тезгях, огромен. И като я направих, си дадох сметка, че теснее ми малко. Тази огромна кухня ти теснее? Теснее ми, имам другата стая, имам гардероб, който е пълен с тенджери. В гардероба ти има тенджери. Не дрехи като за момиче, рокли и няколко десетки обувки, чифта обувки, а тенджери. Чинията за паста от гардероб. Едно, специалната е чиния. Но се стараем с екипа ми максимално да сме ясни. Така че когато някой чете дадена рецепта, само докато я чете, да има самочувствие, че ще се справи. И може би това, че аз никога не си позволих да сложа престилка, курка, да се правя на нещо, което... Аз никога не съм се стремила да изглеждам в очите на аудиторията ми като топ професионалист. Аз си знам, че съм професионалист. Не е нужно да се... да го изтъквам. Аз, за мен е много по-ценно аз да бъда близка до хората. Те като ме видят как аз готвя, да си кажат, щом тя може да го направи, иначе мога да го направя и аз. Ето това е това, с което нашата аудитория стои при нас толкова много години. 15 години не са шега работа. Затова си без престилка и шапка. Имала съм много, давно съм ги изхвърлила. Аз съм, близките ми приятели ме знаят като Роклева. Това е другата ми фамилия, Роклева. Аз винаги съм с Роклев в кухнята. Не защото снимам, аз така живея. Аз няма да тръгна да си слагам престилки, да обличам някакво работно облекло специално, за да покажа някаква част от себе си, различно от мене самата. Твоя стил е с Рокля. Моя стил е с Рокля, да, и не вярвам да се промени. Това беше Ничия земя. И Сандра, каквато е. Без така наречената от нея кулинарна превземка. Защото, както разбрахме, нищо не трябва да бъде на всяка цена. А смисълът на живота е да се научиш да си балансиран, да си в хармония със себе си и да се наслаждаваш на живота. Но и тук, както често разбираме от героите на Ничия земя, балансиран не означава правещ компромиси. Сандра смята, че не се раждаме, за да бъдем послушни и да удовлетворяваме очакванията на другите. Раждаме се, за да се научим да бъдем щастливи, независимо какво се случва. И да, нужни са пъстри подправки от тези нейните – любов и търпение. Добавянето на всичко излишно си е като пресоляване на манджата. Не става. И най-важното – простичките неща са най-вкусни, както и в живеенето, без лъжи, болезнени илюзии и финтифлюшки.